Че кринджарите не са барали жени. Така, здравейте на абсолютно всички. Днес с нашите нови партньори, не сме ви забравили абсолютно, от Футболки БГ. Тези момчета ни изпратиха именно кутия, която ще отворя пред вас, за да видите колко са качествени техните тениски. Как са спал на Out of Nowhere направо, аз не знам. Както може да видите, идва в черна премиум кутия, заедно с панделка. Изглежда на първо четене феноменално. Време е просто да отваряме. Кутията идва с писмо, няма да го чета, защото преминаваме към съществената част, но после най-вероятно ще го видя. Това е Sensational. Оставям кутията настрани. И искам да забележите какво намираме в кутията. Това просто е прекрасно с Travis Scott. Може да забележите каква изключителна материя е. И просто нашите момчета са се постарали адски много. Идват с оригинални етикетчета. Този е S размер. Така, сега ще я облека и ще видите как ми стои на мен. Както може да видите, екипа ми стои просто превъзходно. Няма да ви лъжа, ще ви направя едно 360. Момчетата от Футболки БГ в момента са заредили този лимитиран екип на Барселона, така че има го както в титулярния, така и в гостуващия екип на Travis Scott. Изключителен екип, уникално стои, материята е 1:1 с оригинала. Отивате, пишете на нас налично и за това, че сте изключително големи пичове и че не следвате, имате промокод за 10% с код, ще го изпиша тук, DIS10, така че отивате, казвате на Футболки БГ, че DIS подкаст ви праща с промокод DIS10 и си поръчвате такава феноменална тениска от този сезон с Travis Scott. Последвате ни тук, абонирате се в YouTube и също така ни последвате в TikTok за още такива ексклузивни новини. И се надявам да ви харесват тези екипчета, защото много сме се постарали с колегите.